За съществуването на планети извън нашата Слънчева система от векове са говорили астрономи, философи и писатели. Това е започнало още от времето на хелиоцентричната концепция за Вселената, когато Джордано Бруно е изказал идеята, че звездите всъщност са космически обекти, подобни на нашето Слънце, и като такива могат да бъдат домакини на други планетни системи. В наши дни японски астрономи анализираха данните от космическия телескоп Кеплър и откриха 15 нови екзопланети. В същото време, учените твърдят, че една от тях е точно копие на нашата Земя. Единственото, което различава двете планети, е размерът. Близначката на Земята, ако може така да я наречем, получи названието K2-155D. Планетата е почти два пъти по-голяма от нашата. В същото време, тя се намира в така наречената обитаема зона на звездите и се твърди, че на нея има океани и земна атмосфера. Нашите изчисления показват, че тази планета трябва да има земна атмосфера и подобна структура на подпочвения пласт, но все още не можем да потвърдим това. Знаем малко за планетите, които се въртят около червените джуджета, тъй като броят на тези звезди е значително по-малък от общия брой на планетите, открити от звезди, подобни на Слънцето, коментира Теруюки Хирано от Токийския технологичен институт. Преди да продължим, нека отворим кратка скоба и поясним какво са екзопланетите. Екзопланети или още извън слънчеви планети наричаме тези планети, обикалящи около други звезди, а не около нашето Слънце. За първото откриване на екзопланета през 1988 година и потвърдено много по-късно през 1995 година се смята планета 51b от Пегас. 30 години след това откритие, изследвания към 1 август 2018 година са потвърдили, че съществуват 3815 екзопланети, открити в 2053 звездни системи. Изчислено е статистически, че около една от 5 звезди, подобни на Слънцето, има подобна на Земята екзопланета в обитаемата зона, т.е. на подходящо разстояние от родителската звезда, което да позволи съществуването на такова атмосферно налягане върху повърхността на екзопланетата, че там да има вода в течно състояние. Сред екзопланетите има такива с повърхностни температури, достигащи 1000 градуси по Келвин, а има и истински ледени светове. Най-голямо внимание се обръща на екзопланетите, които се намират в обитаемите зони на техните родителски звезди. На тези планети има шанс да се създадат условия, подходящи за възникване на живот. С общите въпроси за произхода и откриването на признаци на живот върху екзопланетите се занимава бързо развиващата се наука астробиология. На 6 март 2009 година НАСА изведе в космоса ловеца на екзопланети Кеплер. Космическият телескоп се счита за един от най-добрите научни инструменти, с които човечеството е разполагало. Кеплер е отговорен за 70% от намерените до този момент планети извън Слънчевата система. В телескопа са инвестирани 600 милиона долара с цел да търси планети, подобни на Земята и с Млечният път. Първоначалната му мисия включва наблюдение на 150 000 звезди, което довежда до потвърждаването на над 2300 екзопланети. След повреда през 2013 година сателитът се наложи да бъде стабилизиран, за да продължи работа. Учените успяха дистанционно да го поправят и така стартира втора част на мисията на име К2. Ловецът на екзопланети започна да наблюдава и космически феномени по време на 80-дневните си кампании, преди да изпрати данните към Земята. От нас се обобщават, че мисията на Кеплер е надминала десетки пъти очакванията и оставя в наследство повече от 2600 потвърдени екзопланети. Телескопът е отворил очите на учените колко голямо разнообразие от планети има извън Слънчевата система. Неговите открития предполагат, че между 20 и 50% от видимите звезди в небето имат планети в орбита около тях. При това те са скалисти и се намират в обитаемата зона, подобно на Земята около Слънцето. Учените припомнят, че Кеплер е базиран на изключително иновативен дизайн. Той е един от най-добрите научни инструменти, с които човечеството е разполагало. На 30 октомври 2018 година НАСА официално обяви, че Кеплер отива в пенсия и повече няма да работи.
Причината е, че горивото, което му е нужно, за да продължи да прави научни открития, е изчерпано. Затова от американската агенция са решили да оставят апарата в стабилна орбита далеч от Земята. Така космическият телескоп предава щафетата на ТЕС. Изстрелян успешно на 19 април 2018 година, задачата му е не просто да търси екзопланети, а да намери такива на по-близки дистанции от нас. Целта е те да бъдат изследвани по-задълбочено от следващият космически телескоп Джеймс Уеб, който на 25 декември 2021 година успешно бе изведен в орбита. Първите научни изследвания започнаха в началото на 2022 година. Космическият телескоп струва почти 10 милиарда долара. Можем шеговито да кажем, че новият сателит ще чука на вратата на съседите, за да види дали има някой вкъщи. Благодарение на телескопа Кеплер са разкрити няколко дозини от светове с потенциални планети, които можем да обитаваме както Земята, намиращи се в така наречената обитаема зона на техните слънца. Откритие, което принуждава астробиолозите да започнат разработването на методи, които да позволят да се оцени пригодността към живот и в атмосферата им. Преди аварията на Кеплер се е проучвала само малка част от пространството, разположено в съзвездията Лебед и Лира. След поправката на телескопа се наблюдавани различни зони на небето, а специалистите от НАСА трябва непрекъснато да го въртят, така че слънчевата светлина да не попадне в обектива. Въпреки това, в рамките на мисията К2 Кеплер вече е открил много нови планети. Що се отнася до Хирано и неговият екип, тяхната работа е насочена към анализиране на данните, събрани от телескопа през първите 3 години след възкресението му. Изследователите отбелязват, че те се интересуват не от небесните тела, които се въртят около слънцеподобни звезди, а от червените джуджета. Малки полутъмни звезди, които живеят много дълго в сравнение с другите типове светила и които се отличават със спокоен характер. Макар че и те могат понякога да предизвикат изненади. През последните години астрономите откриха няколко звездни системи и екзопланети. В това число се включва също Проксима Б и 7 малки звезди през звездата Трапист 1. Хирано заяви, че Кеплер първоначално е бил предназначен за търсене на планети около ярки и големи звезди, което усложнило търсенето на бледи червени джуджета, чиято яркост едва ли се променя в момента, когато техните спътници преминават пред диска на тяхното Слънце, намалявайки неговата осветеност. Обединяването на данни, събрани от Кеплер и наземните обсерватории, работещи в инфрачервените и оптични диапазони, дават решаването на проблема с наблюдението. Учените сега могат да определят кои понижения в яркостта са причинени от планетите и кои от тях от процесите, които се случват в самите звезди. В резултат на това японски астрономи откриха само 15 нови небесни тела, подобни на Земята. Всички те се въртят около техните слънца на много кратко разстояние. Една година на повърхността им трае от 1 до 40 дни. Според учените, почти всички открити планети едва ли са способни да поддържат живот. Температурата и климата би трябвало да напомнят тези на Венера. Единственото изключение от списъка е системата К2-155. Тя се намира в съзвездието Телец и е разположена на около 260 светлинни години от Земята. В нея има само 3 суперзими. Най-далечната от тях, К2-155D, е разположена в централната част на обитаемата зона. Според учените, тя трябва да бъде подобна със своя климат и хидроложки условия на Земята. Всички тези предположения Хирано казва, че ще бъде възможно да се проверят чрез данните, събрани от телескопа ТЕС. Устройството е в състояние да получи първите точни данни за състава и температурата на тези планети и ще провери дали става дума за пълноправна голяма сестра на Земята. Какво знаем за сега относно потенциалната нова Земя? К2-155D е свръхземна, извън слънчева планета, в орбита около звездата Червено джудже, К2-155, която е с 88% по-малък обем от този на Слънцето. Планетата е разположена на около 267 светлинни години от Земята. Тя е спрягана като потенциално обитаема планета, на която се предполага богато наличие на вода. К2-155D има скалисто тяло, подобно на Земята. Радиусът ѝ е 1,6 пъти по-голям от този на Земята. Орбиталният ѝ период е около 40 дни. Радиусът на планетата попада в диапазона между този на по-малките скалисти планети и по-големите богати на газ планети. Физическата ѝ температура се оценява на 16 градуса по Целзий или 61 градуса по Фаренхайт.
Астрономите определят K255D като потенциално обитаема планета, тъй като тя обикаля в обитаемата зона на своята звезда и има потенциал да съдържа течна вода. Те създадоха 3D симулация на климата, за да разберат дали на повърхността на K255D може да има вода, която показва впечатляващи резултати. Освен това обаче, планетата е посочена като потенциална за възможен извънземен живот. Така че буквално трябва първо да проверим дали някой живее на нея и кой евентуално е той. Открити са още хиляди подобни планети, но на K255D за сега се възлагат най-големи надежди поради предполагаемото огромно сходство с нашата планета. Възможно ли е това откритие да я включат към решението на проблема с нарастване броя на населението на нашата планета? Възможно ли е да сме пред прага на откритие на нови светове и цивилизации? И един, може би, не толкова приятен въпрос – за добро или лошо е това откритие? Въпрос, провокиращ още много други. Все пак, всичко още е в сферата на вероятностите. Но едно е сигурно – ние не познаваме космоса. Излезли сме само пред прага на портата си, а откриваме неща, за които не сме и предполагали. А какво ли има там, далеч? Светове, галактики и може би неща, за които дори все още нямаме думи, защото не знаем, че въобще съществуват. Ако това видео ви е харесало, помогнете ни да развием канала, като го споделите с приятели.